Здравейте, приятели! Днес реших да направя един епизод, доста интересен, и това е да ви обясня как взимам решенията за моята градина и чисто логически как би било това полезно и за вашата, вместо да използвате неща, които не са окей. Първо да започна и да ви покажа докъде са стигнали моите домати. Ето е моята градина. Домати засяти на 26 април и така изглежда в момента. Нека да влезем малко вътре и да покажа как е завърза, понеже сега със сигурност ще имам въпроси от сорта на защо гледаш листа. Влизаме вътре в самата градинка. Ето тук има няколко растения. Ето това е едно от тези растения. Ето е първа китка. Втора китка почва да се сформира. Тук имаме всъщност един голям колтук, който трябва да махнем. Ето, така лекичко колтука. Имаме трета китка и формиране на четвърта китка. Така, продължим малко повече. Тук долу имаме напълно вързали китки. Тук всъщност имаме още един колтук, който трябва да махнем. Така, като ги оставиш, почват да растат доста. Така, махнахме и колтуците. Така че тези клипчета са също полезни за да помагаме на градината. Сега идеята, ето тук още едно растение. Ето ги доматките. Пълен завръз. Тук втора китка. Пълен завръз. Още са малки. Имаме трета китка и формирането на четвърта. Стига съм показал и нека да поговорим малко на същинската тема за как взимам решения в моята оранжерия и какви препарати използвам и тяхното действие. Всяко растение има две части – надземна филосфера или подземна ризосфера. Идеята е, че когато аз имам даден проблем с растение, почвам от филосферата, т.е. индикация върху листата на самото растение, в случая доматите, и правя разследване защо този елемент, микроелемент или макроелемент, не може да бъде усвоен от самото растение. Кратка история, как се хранят растенията. Чрез фотосинтезата те правят хранителни вещества и екзодати, които слизат в корена. Част от тях се използват и слизат в корена, с които се хранят микроорганизмите, след което микроорганизмите отделят въглероден диоксид. Той, примесен с вода, става на въглеродна киселина. Тази въглеродна киселина разгражда тежките елементи, микро- и макроелементи, ги прави усвоими за самото растение. Това е главното. Така че основно проблемите по растенията, зеленчуци, домати в случая, идват от самия корен. Той може би е това, което основно винаги се случва, е блокиран поради някаква причина и не може да си усвои хранителните вещества. Причините, основните, които аз съм виждал в моя опит, са при поливане. Когато се полее самото растение, корена се блокира, той спира да поема хранителни вещества и растението изглежда гладно. Когато това настъпи, то е слабо и е доста податливо на гъбрични инфекции и болести. Втората причина е фитотоксичност или изграждане на соли и токсини. Обикновено това е под въздействието на МПК торове, понеже те са химични. Това, което предлагам най-вече в този етап, е да се полее обилно, за да може почвата да се изчисти от тях. Аз съм изцяло против МПК торове. В моята градина няма нито 1 грам от тях. Аз изцяло разчитам, базирам върху това да гледам моите растения, да направя перфектните условия за тях, за да може те да са силни и здрави. Да ви разкажа малко повече за нашите продукти на Planta Sana, биологични, защо те са супер полезни за вашата градина. Това може би ще е по-лесно да ви го обясня с един пример. Нека да кажем, имаме двама човека. Единият човек
физически активен, здрав, силен, храни се здравословно, доста така развита силна имунна система. Човек номер 2, човек, който стои по цял ден, неподвижен, яде дюнери, пици, безалкохолно, там всичките джънкове, които са налични. Въпросът е следния. Кой от тях двамата ще е по-неподатлив на болести? Естествено, че това ще бъде човек номер 1. Човека с имунитет. Точно такива са нашите препарати и това е тяхното действие. Това, което те правят е да засилят имунитета на самото растение, за да може то само да се справи с патогени и болести. Също така, в нашата гама имаме инсектициди, които са смарт, работят по доста интересен начин и макроелементи за листното орене, които може да поправят бърз дефицит в дадени случаи, понеже не всички фермери, с които работим, мислят точно както нас, т.е. те използват и химия, така че ние трябва някакси да нагодим нещата, защото не може да им кажем, ами сега тук трябва да направим цял процес, почвата трябва да обработим с не знам си какво, така че даваме им бързо решение за тяхния дефицит. Имаме и такъв тип. Ако искате малко повече информация за препаратите, пишете, мога да ви обясня, доста е интересно, материята е доста интересна. Какви неща използвам за моята градина лично? Аз правя два типа листно и почвено орене. Това, което правя листно, един от препаратите, които използвам е Synergy, което е лиситор с подхранващо действие, или лиситорите са вещества, които активират естествения имунитет на растението, а подхранващия ефект идва от трите елемента мед, сяра, цинк, които също така имат и антисептично действие. Тоест, както по-рано обясних там в един от клиповете за колотученето, че когато имаме отворени рани, също е хубаво да се слага мед, сяра, цинк и друго, което използвам за пръскане, Smart Foil, изключително добър препарат. Той се произвежда от дрожда, която е хранена с захарно цвекло и компаунда, който се образува, се нарича Smart Foil. Той има изключително защитно действие и основно се използва за абиотичен стрес. В случая, когато има изключително големи жеги, го ползвам, за да може да предпазя моите растения от прегряване. Почвено, там вече става малко по-интересно. Това, което използвам е Naturalis инсектицид. Това е гъба от хищно семейство и когато тя се засади в почвата, почва да се размножава и при допир с вредител снася спора в него и съответно го унищожава. Това е малко като от филма Last of Us, сериала. Най-вероятно доста хора си го гледали, но не, тая гъба, не се притесняйте. Няма да започне заразата от моята оранжерия. Друго, което използвам почвата е цяло хуминови и фолинови киселини, което така наречената манджа за микро и макроорганизми. Както по-рано обясних, когато растението чрез фотосинтезата вкарва хранителни вещества, храни микробите, аз изкуствено ги храня с това, когато времето не е толкова добро, когато няма толкова много слънце, защото тогава няма достатъчно силна фотосинтеза и този целият процес става забавен и така подхранвам моите растения почвено, изцяло с хуминови фоловинови киселини. Абсолютно никакви торове няма вътре, никакви МПК-та. Единственото, което сложих в почвата е... какво сложих сега? Какво беше? Лесно, извинявам се. Трябваше да сложа желязо, понеже, както обясних по-рано, не знам дали обясних или не, но как работи pH-то на почвата е това, че спрямо pH-то, което имате, определени елементи не се усвояват толкова, колкото останалите. И така съвсем бях се подготвил от началото на сезона, понеже си направих тест на pH-то на почвата, за да видя какво евентуално може би ще ми липсва през сезона. И това беше желязо. Напръсках растенията с такъв препарат, Micro Energy се казва, от нашата гама, и който не съдържа само желязо, но то е микс от микроелементи. И така веднага свеждаха самите растения. Засадих домат, то взе, че излезе дърво. Малко такъв е принципа. Има доста интересни неща, които ще споделя в следващите епизоди. Ако имате нещо, питайте.
И това е за сега. Благодаря ви много за отделеното време и желая лек ден!